Остава съвсем малко време, дори може би и дни, до мечтания от Натали Трифонова момент раждането на първото й дете. Както отдавна вече се знае, то ще бъде момченце, а името му май ще се окаже рядко срещано у нас, защото с таткото го умували да пасне на фамилията му Чой. Наскоро разбрахме и че слуховете за раздялата на Наталия и Мартин Чой са силно преувеличени, а двамата са неразделни. Последно те бяха заснети на почивка в Гърция, а блондинката видимо грееше от щастие. Бременността се отрази прекрасно на Натали, която явно отдавна копнееше да стане майка. Тя призна, че всеки ден купува по нещо и подрежда дома им така, че да има всичко нужно за бебето, на което смята да се посвети изцяло. И именно това е причината синоптичката да признае нещо, което откровено разочарова феновете и еле пък тези от мъжки пол. Трифонова не смята да се връща на екран, поне не и докато детето не порасне достатъчно, за да се реши да се отдели от него. Което ще рече, че няма да я гледаме на екран поне в близките 2, че и повече години. Натали счита, че работата в телевизията е твърде отговорна, за да се върши през пръсти, а за компромиси в отглеждането и грижите за бебето не искала и да чуе. Всъщност това е похвално и показва, че блондинката е от малкото останали жени, за които домът и семейството са наистина на първо място.